2 май. Площад България. Град Сандански. Празник на града. Град с история и култура. Град с минало и бъдеще. Град на слънцето и гостоприемните хора. Община Сандански има удоволствието да ви покани на празника на града. Бъдете наши гости. Изподелете емоциите с нас и нашата богата културна програма. 2 май. Площад България. Град Сандански. Очакваме ви!